Отворете документа, който ще изпращате. Изберете меню File Print, за да изпратите документа. Изберете инсталирания PC телефон Fax Printer. Въведете име на получател и факс номер. Можете да прегледате факса преди да го изпратите. Въведете брой опити за свързване, в случай, че факса не отговаря. Натиснете бутона ОК, за да изпратите факса в Outbox. Или натиснете бутона Call Now, за да изпратите факса веднага. Изчакайте, докато изпращането на факса завърши. Изпратените факсове се съхраняват в папка Журнал. Тук можете да прегледате изпратения факс документ. Да изпратите факс с PC телефон е лесно и евтино.